Тайната е твоето тяло. Нека видим как може да се използва съзидателния похват в помощ на тези, които смятат, че с наднормено тегло искат да се отърват от излишните килограми. Първото нещо, което е необходимо да знаеш е, че съсредоточиш ли се върху свалянето на килограми, с това ще привлечеш само единствено още желание да намалиш теглото си, така че изхвърли от съзнанието си натрапчивата мисъл трябва да отслабна. Тя е основната причина, поради която диетите нямат резултат. Съсредоточаваш се върху свалянето на килограми и с това привличаш още и още необходимост да сваляш килограми. Следващото, което е нужно да разбереш е, че наднорменото ти тегло е следствие на твоето мислене. За да стане по-ясно, нека го кажа така, ако някой е с наднормено тегло, това е дошло от тлъстите му мисли, без значение дали той си дава сметка или не. Човек не може да няма тлъсти мисли и да бъде дебел. Това тотално противоречи на закона за привличането. Независимо дали на хората е казано, че имат проблеми с щитовидната жлеза, че метаболизмът им е твърде бавен или наднорменото им тегло е наследствено, всичко това е маска, под която се прикриват техните тлъсти мисли. Ако приемеш което и да е от тези заключения като отнасящо се за теб и му повярваш, то ще се превърне в твоя житейска нагласа и ти ще продължиш да привличаш излишни килограми. След като родих двете си дъщери, аз понатрупах доста килограми и си давам сметка, че това дойде от слушането и четенето на твърдения, че е трудно да се отървеш от наднормено тегло след раждането на първото си дете, а след раждането на второто е дори още по-трудно. Точно това и привлякох към себе си с моите тлъсти мисли, и то се превърна в моя житейска ситуация. Наистина започнах да напълнявам и колкото повече отбелязвах напълняването си, толкова повече напълнявах. За нула време достигнах впечатляващите 70 кг, и то само заради моите тлъсти мисли. Най-честата мисъл, за която хората упорито се вкопчват, включително и аз, е, че храната е виновна за наднорменото им тегло. Това убеждение никак не ми беше от полза, то успя да напълни съзнанието ми с куп глупости. Причината за натрупването на излишни килограми не е в храната. Тя е в твоето мислене, че храната е виновна за наднорменото ти тегло, което в крайна сметка наистина превръща това в факт. Не забравяй, че мислите са първопричината за всичко и всичко е резултат от тези мисли. Ако мислите ти са перфектни, в резултати теглото ти ще бъде такова. Нека се отървем от всички тези ограничаващи мисли. Храната не може да ти докара наднормено тегло, освен ако не мислиш, че може. Определението за перфектно тегло е килограмите, при които ти се чувстваш добре. Чието и да е друго мнение няма никакво значение. Това е теглото, с което тялото ти се чувства добре. Вероятно познаваш някой, който е слаб, а яде като кон и гордо заявява, мога да ям каквото си поискам и винаги ще имам перфектно тегло. Разбира се, джинът му отговаря, твоето желание е заповед за мен. За да привлечеш твоето перфектно тегло, като използваш съзидателния похват, следвай тези стъпки. Стъпка 1. Искай, изясни за себе си какво искаш да е теглото ти. Създай в съзнанието си образ на това как би искал да изглеждаш, когато постигнеш твоето перфектно тегло. Ако имаш снимки, на които си на перфектните си килограми, често ги гледай. Ако нямаш такива, намери снимки на тялото, което иска да имаш, и ги разглеждай често. Стъпка 2. Вярвай. Трябва да вярваш, че ще постигнеш перфектното си тегло и че даже вече го имаш. Можеш да мечтаеш, да твърдиш, че е така, да действаш, все едно това е факт, да фантазираш, просто трябва да се видиш как вече си го постигнал. Напиши желаните килограми върху лист и го залепи върху прозорчето на кантара си, или въобще не се мери. Не влизай в противоречие с желаното от теб чрез мисли, думи или действия. Не си купувай дрехи, съобразени с настоящето ти тегло, имай вяра и се съсредоточи върху дрехите, които ще ти трябват, когато постигнеш перфектните си килограми. Привличането на тези перфектни килограми е като да направиш поръчка по каталога на Вселената. Разглеждаш каталога, избираш своето перфектно тегло, правиш поръчката и то ти бива доставено. Старай се да търсиш и вътрешно да възхваляваш хора, чието тела илюстрират твоята идея за перфектно тегло. Гледай ги и им се възхищавай, като го правиш, ти привличаш перфектното тегло и към себе си. Ако видиш хора с наднормено тегло, не ги наблюдавай, а моментално отклони съзнанието си към образа на твоето тяло в перфектното си тегло и почувствай, че това вече е факт. Стъпка 3. Получи. Трябва да се чувстваш добре.
Трябва да имаш добро мнение за себе си. Това е важно, защото не можеш да привлечеш и постигнеш перфектното си тегло, ако имаш лошо мнение за тялото си в момента. Ако тялото ти те притеснява, това е могъщо чувство и то ще продължи да привлича към теб свързани с тялото ти притеснения. Никога няма да успееш да промениш твоето тяло, ако си твърде критичен към него и непрекъснато му намираш кусури, всъщност дори ще си навлечеш още килограми. Почитай и благославяй всеки сантиметър от тялото си. Разсъждавай върху всякакви чудесни неща и ги свързвай с себе си. Когато мислите ти са перфектни, когато се чувстваш добре, ти си на честотата на твоето перфектно тегло и го привличаш към себе си. В една от своите книги Уолъс Уотълс дава много ценен съвет по отношение на храненето. Той препоръчва, когато ядем, да сме изцяло съсредоточени върху дъвченето на храната. Нека съзнанието ти бъде фокусирано върху усещането за поемане на храната, не му позволявай да блуждае и да се насочва към други неща. Присъствай в тялото си и се наслаждавай на всички усещания, които ти дава дъвченето и поглъщането на храната. Опитай това още следващия път, докато се храниш. Когато си напълно отдаден на яденето, вкусът на храната е толкова плътен, направо великолепен. Ако обаче оставиш съзнанието ти да блуждае, същият този чудесен вкус направо изчезва. Убедена съм, че ако ядем храната си, концентрирани върху нея, изцяло отдадени на приятното усещане от храненето, тя ще бъде асимилирана перфектно от нашето тяло, в резултат на което и тялото ни ще бъде перфектно. Историята за моето собствено тегло завършва с това, че сега поддържам перфектните за мен 54 кг, като същевременно мога да ям каквото си искам. Така че, концентрирайте се върху вашето перфектно тегло. Колко време е нужно? Доктор Джо Витале, друг въпрос, който си задават хората, е, колко време ще е необходимо, за да се появи в моя живот колата, връзката с подходящия човек, парите. Не разполагам с някакъв правилник, в който да пише, че са нужни примерно 30 минути или 3 дни, или 30 дни. Това е по-скоро въпрос на връзка между теб и Вселената, доколко си постигнал равновесие, хармония с нея и с нейните процеси. Времето е просто една илюзия. Айнщайн ни доказа това. Ако за пръв път чуваш, че времето е илюзия, тази концепция може да ти се види трудна за възприемане. Достатъчно да се огледаш, завидиш, че нещата се случват едно след друго, а Айнщайн и специалистите по квантова физика ни казват, че всичко става едновременно. Ако можеш да приемеш, че времето не съществува, тогава ще си в състояние да видиш, че всичко, което искаш от бъдещето, вече е факт. Ако всичко се случва в едно и също време, тогава твоята паралелна версия, с всичко, което искаш, вече съществува. На Вселената не е нужно време, за да достави в реалността това, което желаеш. Всяко закъснение, с което се сблъскваш, е резултат от твое закъснение в разбирането на нещата, закъснение във вярването, съзнаването и усещането, че вече имаш това, което си пожелал. То е закъснение в включването ти на необходимата честота. Когато обаче си на честотата на това, което искаш, то ще ти бъде доставено, ще се случи в живота ти. Боб Дойл, размерът е нищо за Вселената. Казано от научна позиция, привличането на нещо, което считаме за огромно, към нещо, което смятаме за малко, не представлява никакво затруднение. Вселената извършва всичко без каквото и да било усилие. Тревата не се напряга, за да расте. Тя го прави лесно. Всичко зависи от това какво става в твоето съзнание. Зависи от това, дали когато се захващаме с нещо, не си казваме, това е голямо, ще отнеме доста време или пък това е малко, ще му отделя един час. Това са наши правила, ние ги определяме. Във Вселената няма такива правила. Ти изпращаш чувството си, че вече имаш желаното от теб, в отговор тя ти го изпраща, каквото и да е то. За Вселената времето и размерите не съществуват. Еднакво лесно е да се проявят в реалността 1 долар и 1 милион долара. Това е един и същ процес и единствената причина, поради която едната сума може да дойде в живота ти по-бързо от другата, е твоето мислене, което ти казва, че 1 милион долара е огромна сума, докато 1 долар не е кой знае какво. Боб Дойл, някои хора се съсредоточават върху привличането на по-малки неща, за да им е по-лесно. Ние също бихме могли да започнем с нещо по-дребно, например, чаша кафе. Превърнете във ваше осъзнато и сериозно намерение привличането на чаша кафе. Боб Проктер,
Представи си, че разговаряш с свой стар приятел, когато не си виждал от дълго време. Задръж образа в съзнанието си. Ще видиш, че по някакъв начин някой ще започне да ти говори за този човек. Самият човек ще ти звънне по телефона или ще получиш писмо от него. Да се започне нещо малко е един лесен начин да се убедиш в силата на закона за привличането с собствените си очи. Нека ти разкажа за един млад човек, който направи точно това. Той гледа филма Тайната и реши да започне с нещо малко. Младежът си представил детайлно едно перо и направил всичко възможно да го изрисува в съзнанието си като нещо уникално. Той го маркирал по специфичен начин, така че ако види това перо, да бъде абсолютно сигурен, че то е дошло при него чрез съзнателно използване на закона за привличането. 2 дни по-късно той се готвил да се влезе в една висока сграда на улица в Нью-Йорк. Каза, че не знаел защо, но просто погледнал надолу. Там, в краката му, пред входа на високата нью-йоркска сграда лежало перото. Не просто каквото и да е перо, а точно перото, което младият човек си бил представил. То било напълно идентично с образа, който той бил изградил в съзнанието си, с всички уникални петна и шарки, с които младежът го бил маркирал. В този момент той разбрал без всякакво съмнение, че това било едно великолепно проявление на закона за привличането. Осъзнал изумителната си способност да привлича различни неща към себе си чрез силата на своя ум. Изпълнен със 100% вяра, младежът се съсредоточил върху привличането на далеч по-големи неща. Дейвид Ширмър, съветник по инвестиране на капиталовложения, учител и специалист по натрупване и увеличаване на благосъстоянието. Хората се удивляват от това как винаги си намирам място за паркиране. Правя го от момента, в който разбрах тайната. Извиквам в съзнанието си картината на празно място за паркиране точно там, където ми е необходимо. В 95% от случаите то наистина е там и ме очаква, и аз веднага го заемам. В останалите 5% просто трябва да изчакам минута или две, за да се освободи такова място и да паркирам там. Винаги правя така. Сега можеш да разбереш защо даден човек, който казва винаги намирам къде да паркирам, действително винаги намира такова място. Или защо друг човек, който казва наистина съм голям късметлия, винаги печеля, непрекъснато печели. Тези хора очакват това. Започни да очакваш да ти се случат прекрасни неща, когато го правиш, ти изграждаш живота си в аванс. Създай деня си предварително. Можеш да използваш закона за привличането, за да изградиш целия си живот предварително, като започнеш от следващото нещо, което имаш да правиш днес. Прентис Мълфорд, един учител, чието творби съдържат толкова много проникновения по отношение на закона за привличането и за това как той да бъде използван, обяснява колко важно е да премислиш деня си предварително. Когато си кажеш очакваме едно приятно гостуване или пък ще имам интересно пътуване, ти буквално изпращаш елементи и сили пред физическото си тяло, които ще подготвят нещата така, че гостуването или пътуването ти наистина да бъде приятно и забавно. Ако преди да отидеш на гости или преди да поемеш на път, или просто преди да отидеш да пазаруваш си в лошо настроение, или се страхуваш, или си загрижен, ти изпращаш невидими агенти пред себе си, които подготвят да се случи нещо неприятно. Нашето мислене, или с други думи, състоянието на съзнанието ни винаги работи върху това да направи нещата добри или лоши предварително. Прентис Мълфорд. Прентис Мълфорд е написал тези думи през 70-те години на 19-тото столетие. Истински първооткривател. Можеш ясно да видиш колко е важно да обмисляш предварително всяка случка във всеки един ден. Без съмнение вече си изпитвал до какво води обратното, неистовото бързане и непрекъснатите закъснения са само част от последиците му. Ако ти се налага да бързаш за някъде, знай, че мислите и действията ти са базирани на страх, страха, че ще закъснееш, и ти си задействал случването на лоши за теб неща в близкото бъдеще. Ако продължиш да търчиш все така панически, ти ще привличаш неприятностите една след друга, като препятствия по пътя ти. В допълнение законът за привличането ще достави още и още бъдещи обстоятелства, които ще те карат неистово да бързаш и да си под напрежение. Трябва да спреш и да излезеш от тази честота. Дай си малко време и промени настройката си, ако не искаш да привлечеш към себе си нови неприятности. Много хора, особено на Запад, гонят времето и непрекъснато се оплакват, че нямат достатъчно време.
Е, ако така казват, значи няма и да имат, защото такъв е законът за привличането. Ако до сега си се въртял в кръг и главата ти е била пълна с мисли за вечно недостигащото ти време, спри и започни да заявяваш, имам повече от достатъчно време. Така ще си промениш живота. Може би стоиш и чакаш идването на някакъв особено благоприятен период, в който да започнеш да променяш живота си към по-добро. Ако така разсъждаваш, може и да не дочакаш такава промяна, затова спри с изчакването и си представи, че имаш всичко, което желаеш. Можеш да го направиш във всеки един момент, където и да се намираш, още сега. Превърни всяка житейска ситуация в подходяща за щастливата промяна. Нека предварителното определяне на всяко събитие в живота ти се превърне в твой ежедневен навик. Изпрати силите на Вселената да разчистят пътя и подготвят нещата пред теб, където и да отиваш, каквото и да се готвиш да направиш. Просто мисли предварително какво искаш да направиш или къде желаеш да отидеш. Ако го правиш, ти съзнателно изграждаш живота си такъв, какъвто искаш да бъде. Извлечение от тайната. Точка по средата, подобно на джина от лампата на Аладин, законът за привличането изпълнява всяка наша заповед. Точка по средата, съзидателният похват ти помага да изградиш всичко, което желаеш, в три прости стъпки – искаш, вярваш и получаваш. Точка по средата, да поискаш от Вселената това, което искаш, е твоята възможност да осъзнаеш ясно какво искаш. Когато изясниш това за себе си, ти вече си то поискал. Точка по средата, да повярваш означава да действаш, да говориш и да мислиш така, че все едно вече си получил това, което си искал. Когато излъчваш честотата на усещането, че вече имаш желаното, законът за привличането задвижва хора, събития и обстоятелства, за да можеш да го получиш. Точка по средата, получаването включва да се чувстваш по начина, по който ще се чувстваш, когато желанието ти бъде изпълнено. Да се чувстваш добре тук и сега веднага те настройва на честотата на това, което искаш да получиш. Точка по средата, за да се отървеш от излишните килограми, не бива да се съсредоточаваш върху отърваване от излишните килограми. Вместо това се фокусирай върху твоето перфектно тегло. Почувствай какво означава да си с перфектно тегло, и ти ще призовеш това наистина да ти се случи. Точка по средата, Вселената няма нужда от време, за да сбъдне това, което си пожелал. За нея е еднакво лесно да материализира $1 и $1 000 000. Точка по средата, започни с нещо малко, например, чаша кафе или място за паркиране. Това е лесният начин да опознаеш действията на закона за привличането и да се научиш да го използваш. Съсредоточи цялата си воля върху привличането на нещо малко. Когато осъзнаеш с каква сила за привличане разполагаш, ще започнеш да го правиш и с много по-големи неща. Точка по средата, изгради предварително своя ден, като обмислиш точно как би искал той да протече, така ще изградиш съзнателно и целия си живот. Могъщи похвати, доктор Джо Витале. Много хора се чувстват притиснати, пленени или ограничени от настоящите обстоятелства в техния живот. Каквито и да са твоите обстоятелства в този момент, това е само единствено сегашната ти действителност и тя ще започне да се променя, ако започнеш да прилагаш тайната. Твоята сегашна действителност и сегашният ти живот са резултат от мислите, които си имал. Всичко това тотално ще се промени, когато започнеш да променяш своите мисли и чувства. Това, че човек може да промени самия себе си и да бъде господар на собствената си съдба, извод, до който може да достигне всяко широко отворено и правилно мислещо съзнание. Кристиан Д. Ларсън, 1866-1954, Лайза Никълс. Когато искаш да промениш обстоятелствата около теб, първо трябва да промениш мисленето си. Познай какво става всеки път, когато погледнеш в пощенската си кутия с очакване да откриеш бележка за сметките, бележката е там. Ти изпитваш страх от тази бележка и тя идва. Никога не очакваш нищо хубаво, нищо наистина голямо и важно. Мислиш за сметките и получаваш бележка за сметките, и когато я получиш, не смяташ, че се е случило нещо извънредно, а ако мислиш за нещо хубаво и то се случи, това извънредно ли е? Всеки ден се питаш все по-упорито, дали сметките вече не са дошли? Да, дошли са. Дали сметките вече не са дошли? Да, дошли са. Дали сметките вече не са дошли? Да, дошли са. Защо? Защото очакваш да са дошли, и те се появяват, тъй като законът за привличането винаги послушно изпълнява това, което му наредят твоите мисли.
Направи си сам една услуга, следващия път очаквай чек. Очакванията са могъща привличаща сила, защото те придърпват нещата към теб. Както казва Боб Проктър, желанието те свързва с обекта на твоето желание, а очакването го притегля в живота ти. Очаквай нещата, които искаш да се случат, а не тези, които не желаеш. В момента какво очакваш? Джеймс Рей. Повечето хора се вглеждат в настоящето положение на живота си и си казват, това съм аз. Не, това не си ти. Това е някой, който ти беше, да кажем, че нямаш достатъчно пари в банковата си сметка, или че нямаш партньора, когато искаш, или че здравето и външният ти вид не са това, което искаш. Това не си ти, това са резултатите от твоите минали мисли и действия. Ние непрекъснато живеем в тези резултати от мислите и действията, които сме имали или предприемали в миналото. Когато се вгледаш в сегашното положение на нещата и ги определиш като твоя истински образ, ти се обричаш и занапред да нямаш нищо по-различно. Всичко, което представляваме, е резултат от това, което сме мислили. Буда 563-483 г. Пехре. Хехре. Бих искал да споделя с вас за един метод, който научих от лекцията на големия учител Невил Годард, изнесена от него през далечната 1954 година. Заглавието на тази лекция беше «Премахващите всичко излишно ножици на преразглеждането». Този похват оказа дълбок ефект върху живота ми. Годард съветва вечер, преди да заспиш, мислено да разгледаш отново събитията от изминалия ден. Ако някои случки или моменти не са станали по начина, по който си искал, преиграй ги в съзнанието си така, както на теб би ти харесало да са се случили. Когато ги пресъздадеш по желание от теб начин, ти изчистваш и пренастройваш честотата си от изминалия ден, за да изпратиш нов сигнал към утрешния ден. Съзнателно си изградил нови образи за твоето бъдеще. Никога не е прекалено късно да се промени картината. Могъщия похват на благодарността, доктор Джо Витале. Какво можеш да направиш още сега, за да започнеш преобразяването на живота си? На първо място, да се захванеш с изготвянето на списък с нещата, за които можеш да си благодарен. Това пренастройва енергията ти и започва да пренастройва и твоето мислене. Ако преди това упражнение съзнанието ти е било фокусирано върху нещата, които нямаш, върху твоите оплаквания и проблеми, сега поемаш в друга посока. Започваш да изпитваш благодарност за всички неща, които те карат да се чувстваш добре. Ако за теб твърдението, че благодарността вкарва цялото ти съзнание в по-дълбока хармония с съзидателните енергии на Вселената е нещо ново, разгледай го внимателно и ще се убедиш, че е вярно. Уолъс Уотълс 1860-1911, Марс Ишимов. Без всякакво съмнение благодарността е начинът да обогатиш живота си. Доктор Джон Грей, психолог, писател и международен лектор. Всеки мъж знае, че когато съпругата му показва благодарността си към него заради малките неща, които прави, той е готов да извърши много повече. Нещата винаги опират до признателността. Тя прави те да се случват и привлича подкрепа. Доктор Джон Де Мартини, когато мислим и благодарим за нещо, ние го караме да се прояви. Джеймс Рей, за мен благодарността винаги е била една изключително мощна практика. Всяка сутрин аз ставам от сън и казвам благодаря ти. Всяка сутрин, когато краката ми докоснат пода, пак казвам благодаря ти. И после, докато си мия зъбите и правя нещата, които върша сутрин, аз мислено минавам през всичко онова, за което съм благодарен. Това обаче не е просто някакво разсеяно мислене. Колкото да не скучая, докато се занимавам с всекидневните си задължения, аз влагам благодарността си във всичко, което правя, и я усещам съвсем, съвсем реално. Никога няма да забравя деня, в който заснехме как Джеймс Рей преподава своя могъщ метод на благодарността. От този ден нататък аз превърнах похвата на Джеймс в свой начин на живот. Всяка сутрин не ставам от леглото, преди да съм усетила чувство на благодарност за прекрасния нов ден и за всичко, което съм получила и получавам в живота си. После ставам и когато едното ми стъпало докосне пода, казвам благодаря. А когато и другото го докосне, добавям ти. На всяка крачка до банята отново казвам благодаря ти. Докато си вземам душ и после се обличам и приготвям, аз не спирам да изказвам и да чувствам благодарност. Когато съм напълно готова за започващия ден, вече съм казала благодаря ти стотици пъти. Като правя това, аз изграждам с мощен размах моя ден и всичко,
което той ще съдържа. Настройвам честотата си за деня и съзнателно заявявам по какъв начин искам да мине той, вместо да се изхлузя от леглото, да потътря крака към банята с кисела физиономия и да оставя денят да поеме контрола над мен. Няма по-мощен начин да започнеш деня си от този. Ти си творецът на собствения си живот, така че започни съзнателно да изграждаш всеки твой ден. Благодарността винаги е била фундаментална част от ученията на всички велики мъдреци през вековете и хилядолетията на човешката история. В книгата, която промени живота ми, Науката на забогатяването, написана от Уолъс Уотълс през 1910 година. Най-голямата глава е посветена на благодарността. Всеки от учителите в тайната е превърнал благодарността в интегрална част от своя ден. Повечето от тях започват деня си с мисли и чувства на благодарност. Джош Угърман, един чудесен човек и успешен предприемач, бе гледал филма «Тайната» и потърси контакт с мен. Джо ми каза, че най-много му е харесала тази част, в която се разкрива методът на благодарността, и че той самият дължи всичко, което е постигнал в досегашния си живот, на първо място на благодарността. Макар и да се радва на наистина голям успех, Джо продължава да изказва своята благодарност всеки ден, дори и за най-дребните неща. Когато намери място за паркиране, той винаги казва благодаря и действително се чувства благодарен. Джо познава силата на благодарността и си дава сметка какво му е донесла тя, затова я е превърнал в свой начин на живот. Всичко, което прочетох и което сама преживях, докато прилагах тайната, ме научи, че мощта на благодарността стои над всичко. Дори и да практикуваш само едно от нещата, които ти дават познанията ти за тайната, прави го с благодарност, докато тя се превърне в твой начин на живот. Доктор Джо Витале, колкото по-бързо започнеш да оценяваш по различен начин това, което вече имаш, толкова по-скоро ще започнеш и да привличаш повече добри неща към себе си, повече неща, за които да си благодарен. Би могъл да се огледаш и да кажеш, аз нямам колата, която искам. Нямам и къщата, която искам. Нямам партньора, който желая да имам. И здравето ми не е това, което искам да имам. Стоп! Обратно! Това са все неща, които нямаш, и повтарянето на това ще те отдалечи още повече от тях. Концентрирай се върху това, което вече имаш, и за което си благодарен. Това може да е зрението, което ти позволява в момента да четеш тези редове. Може да са дрехите, които имаш. Вероятно предпочиташ нещо друго. Можеш да имаш и него, ако започнеш възможно най-скоро да изпитваха благодарност за това, което вече имаш. Много хора, които иначе подреждат правилно живота си във всички останали направления, си остават бедни, защото им липсва благодарност. Уолъс Уотълс, невъзможно е да докараш повече блага в живота си, ако не чувстваш благодарност за това, което вече имаш. Защо ли? Защото мислите и чувствата, които излъчваш, когато се чувстваш неблагодарен, са все негативни, независимо дали става въпрос за ревност, завист, възмущение, недоволство или за усещането, че не ми е достатъчно. Тези чувства не могат да ти донесат онова, което желаеш. Те могат единствено да ти върнат още от това, което не искаш. Негативните емоции блокират пътя на собственото ти добруване и то не може да дойде при теб. Ако искаш да се здобиеш с нова кола, но не си благодарен за колата, която имаш, тази неблагодарност ще бъде основната честота, която излъчваш. Бъди благодарен за това, което имаш в момента. Ако започнеш да мислиш за всички неща в твоя живот, за които си благодарен, ще се удивиш от неспирния поток от мисли, който ти припомня нови и нови неща, за които си заслужава да благодариш. Просто трябва да започнеш, и законът за привличането ще получи твоите благодарни мисли, а после ще ти изпрати още причини за такива. Ще се завъртиш в честотата на благодарността, и всички хубави неща ще са твои. Всекидневното изпитване на благодарност е един от каналите, по които твоето богатство ще дойде при теб. Уолъс Уотълс, Ли Брауър, консултант и специалист по натрупване и увеличаване на благосъстоянието, писател и учител, мисля, че в определени периоди от живота си всеки е казвал нещата не вървят както трябва или нещата отиват на зле. Веднъж, когато нещата в моето семейство не отиваха на добре, намерих един камък, взех го и просто седнах, държейки го в ръка. После сложих камъка в джоба си и казах, всеки път, когато докосна този камък, ще си спомням за нещо, за което съм благодарен. И така, всяка сутрин,
Когато се събудя, аз отивам до гардероба, изваждам камъка и го поставям в джоба на дрехата, с която ще съм облечен през деня. Едновременно с това се отдавам на мисли за неща, които ме карат да се чувствам благодарен. Вечер, когато изпразвам джобовете на дрехите си, пак се случва същото. Тази идея доведе до някои изумителни случки. Един човек от Южна Африка ме видя да държа камъка и ме попита какво е това. Аз му обясних и той започна да го нарича камък на благодарността. 2 седмици по-късно получих имейл от него, от Южна Африка. Той пише: синът ми умира от рядка болест. Става въпрос за вид хепатит. Ще ми изпратиш ли 3 камъка на благодарността? Той имаше предвид 3 най-обикновени камъка, които бях намерил на улицата. Отговорих му: разбира се. Все пак исках да намеря някакви наистина специални камъни, така че отидох до един поток, събрах необходимите камъни и му ги изпратих. 4 или 5 месеца по-късно получих имейл от същия човек. Той пишеше: синът ми е по-добре, справя се направо удивително. Обаче трябва да ти кажа нещо. Продадохме повече от 100 камъка на благодарността по $10 парчето и използвахме всичките пари за благотворителност. Много ти благодаря. Смятам, че е много важно да имаш благодарствен начин на мислене. Великият учен Алберт Айнщайн внесе революционни промени в нашите разбирания за времето, пространството и гравитацията. Ако вземем предвид бедното семейство, от което произхожда, и трудните му ранни години, бихме могли да решим, че такъв човек никога не ще постигне нещата, които Айнщайн е постигнал. Той обаче е познавал много добре тайната и е казвал благодаря ти 100 пъти на ден. Айнщайн е отправил благодарности към големите учени, които са го предшествали, за техния принос, за възможността да се учи от техния опит и достижения, за да постигне в работата си дори повече от тях, така че в крайна сметка да се превърне в един от най-великите учени на всички времена. Един от най-мощните начини за използване на благодарността може да бъде включен в съзидателния похват, за да ти помогне да получиш желаното двойно и тройно по-бързо. Както съветва Боб Проктър при първата стъпка на съзидателния похват, искай, трябва да се започне с изготвянето на писмен списък на всичко, което искаш. Започни всяко изречение с толкова съм щастлив и благодарен, че останалото попълни според това, което искаш. Когато благодариш, като че ли вече си получил това, което искаш, ти изпращаш мощен сигнал към Вселената. Сигналът казва, че ти вече имаш желаното, защото в момента се чувстваш благодарен за него. Превърни в свой навик да изживяваш предварително всяка сутрин, преди да станеш от леглото, усещането на благодарност за предстоящия чудесен ден, като че ли той вече е преминал точно според очакванията ти. От момента, в който открих тайната и формулирах желанието си да споделя познанието, което тя дава, с целия свят, аз отдавах благодарности всеки ден за филма «Тайната», който щеше да отнесе посланията към хората по земята. Нямах представа как ще пресъздадем това познание върху екрана, но вярвах, че ще привлечем необходимия начин. Стараех се да бъда в кондиция и да мисля съсредоточено за резултата. Освен това предварително изпитвах дълбоко чувство на благодарност. Когато това се превърна в мое естествено състояние, шлюзовете се вдигнаха и цялата магия нахлу в живота ни. И до днес целият великолепен екип на тайната и аз продължаваме да изпитваме тези дълбоки, искрени чувства на благодарност. Ние станахме колектив, който излъчваше благодарност във всеки един момент, и това се превърна в наш начин на живот. Могъщия похват на визуализацията. Визуализацията е похват, преподаван от всички големи майстори и мъдреци през вековете, както и от съвременните учители. В своята книга «Системата на Шперца», написана през 1912 година, Чарлз Ханел предлага 24-седмични упражнения, с които да се усъвършенства визуализацията. Още по-важното е, че цялата спомената книга ще ти помогне да станеш господар на мислите си. Причината визуализацията да е нещо толкова могъщо се крие в това, че като създаваш в съзнанието си образ на самия себе си, имащ вече желаното, ти генерираш мислите и чувствата, характерни за съответното състояние на радост, спокойствие и задоволство. Визуализацията е просто мощно съсредоточаване на мисълта върху дадени образи, което предизвиква също толкова мощни чувства. Когато визуализираш, ти излъчваш мощна честота във Вселената.
Законът за привличането прихваща този мощен сигнал и ти връща тези образи точно такива, каквито си ги видял в съзнанието си. Доктор Денис Уейтли, взех похвата на визуализацията от програмата Аполо и я въведох през 80-те и 90-те години на миналия век в програмата за подготовката на олимпийските спортисти. Другото название на този похват е визуално-моторно повторение. Когато визуализираш, ти и материализираш. Ето един интересен факт по отношение на съзнанието. Помолихме няколко олимпийски спортисти да проведат своите скокове, бягане, плуване и т.н. Само в съзнанието си, като същевременно свързахме телата им с сложно оборудване, което да ни дава обратна връзка за физическите им реакции. Невероятно, същите мускули се включваха в действие в същата последователност, когато спортистите бягаха само в съзнанието си, както биха се включили, ако тези хора наистина бягаха по пистата. Как бе възможно това? Явно съзнанието не отчита разликата между нещо, което наистина се извършва в физическата действителност, и друго, което се случва само в него самото. Ето защо, ако направиш нещо в съзнанието си, ти го правиш и на физическо ниво с тялото си. Помисли за изобретателите и техните изобретения. Брати Райт и самолета. Джордж Истман и филма. Томас Едисон и електрическата кружка. Александър Грахъм Бел и телефона. Единственият начин, по който нещо може да бъде изобретено и създадено, е първо то да бъде видяно като образ в съзнанието на изобретателя. Той го визуализира и задължа образа му, докато го види ясно като крайен резултат, и тогава чрез него силите на Вселената помагат неговото изобретение да се материализира. Тези хора са познавали тайната. Това са били мъже, които са имали непоклатима вяра в невидимото. Те са знаели, че притежават в себе си силата да въздействат върху Вселената и с нейна помощ да доведат изобретението си във видимата действителност. Вярата и въображението на такива хора са двигателите на човешката еволюция. Ние се ползваме всеки ден от блатата, които са ни осигурили тези съзидателни умове. Може и да си мислиш, аз нямам съзнанието на велик изобретател. Може да си казваш, те са могли да си представят тези неща, но аз не мога. Това няма нищо общо с истината и докато продължаваш да откриваш познанията, с които може да те дари тайната, ти ще разбереш, че не само имаш съзнанието, което и те са имали, но дори и много повече. Майк Дули, когато визуализираш, когато успееш да видиш образа да играе в съзнанието ти, винаги мисли само за едно, как да доведеш видяното до края на резултат. Ето един пример. Погледни гърбовете на дланите си, направи го още сега. Внимателно разгледай гърбовете на дланите си, цвета на кожата, петенцата, кръвоносните съдове, пръстените, ногтите на пръстите. Запомни всички детайли. Точно преди да затвориш очи, виж същите тези ръце да държат кормилото на твоята чисто нова кула. Доктор Джо Витале, това е направо холографски образ, топ е толкова реален, че в момента даже не чувстваш, че имаш нужда от тази кула, защото вече я имаш. Думите на доктор Витале чудесно обобщават това, до което искаш да достигнеш, когато визуализираш. Ако почувстваш нещо като разтърсване, когато отвориш очи в физическия свят, твоята визуализация е станала реалност. Ала самото състояние, плоскостта на осъзнаването също е реалност. Тя е полето, където се създава всичко, а физическото състояние на нещата е просто резултат от ставащото в реалността на това поле на съзиданието. Ето защо няма да чувстваш нуждата от нещо, което до този момент си желал, след като си го визуализирал, защото си се обърнал навътре към съзнанието си и си видял желаното като твое в полето на съзиданието. В това поле ти имаш всичко, и то веднага. Когато усетиш това, ще го осъзнаеш. Джак Канфилд. Чувството е това, което в действителност създава привличането, а не образът или мисълта. Много хора си казват, ако мисля позитивно или ако се визуализирам, че притежавам това, което искам, това ще е достатъчно. Но ако, въпреки позитивното мислене и визуализацията, продължаваш да не се чувстваш доволен или обичащ, или изпълнен с радост, това няма да създаде силата на привличането. Боб Дойл, трябва наистина да почувстваш, че седиш в тази кула. Не просто да си кажеш, бих искал да имам тази кола или пък един ден ще имам тази кола, защото това са различни чувства, те не касаят настоящето, а бъдещето. Ако останеш в полето на това чувство, желаното от теб винаги ще бъде в бъдещето. Майкъл Бърнард Бекуит,
Това чувство и това вътрешно виждане ще се превърнат в една отворена врата, през която ще започне да се изявява мощта на Вселената. Не мога да кажа каква е тази сила. Всичко, което знам е, че тя съществува. Александър Грейм Бел 1847-1922. Джак Канфилд. Нашата работа не е да си представяме как ще стане даденото нещо. Ще ни бъде показано как, ако си зададем въпроса какво искаме да стане. Отговорим си и повярваме безрезервно в него. Майк Дули, как е приоритет на Вселената? Тя винаги знае най-краткия, най-бърз и най-хармоничен път между теб и твоята мечта. Доктор Джо Витале, ако се довериш на Вселената и оставиш на нея да реши как желаното от теб да се превърне в реалност, ще бъдеш изненадан и поразен колко много може да ти предложи тя. Вселената е мястото, където се случват чудесата и вълшебствата. Всички учители на тайната познават елементите, които задвижваш, когато визуализираш. Когато видиш образа в съзнанието си и го почувстваш, ти се пренасяш на място, където вече го имаш пред себе си. Същевременно изпращаш надежда и увереност в Вселената, защото се концентрираш върху крайния резултат и това ти е напълно достатъчно, ти не се интересуваш как именно ще се стигне до него. В съзнанието ти образът е напълно завършен. Чувствата ти го виждат като завършен. Мозъкът ти и цялото ти същество го виждат като вече готов, като нещо станало. Това е изкуството на визуализацията. Доктор Джо Витале, вероятно искаш да правиш това буквално всеки ден, но то не бива да се превръща в някакво досадно всекидневно занимание. Най-важното за всичко, отнасящо се до тайната, е да се чувстваш добре. Трябва да усещаш как целият този процес те ободрява, развеселява, духът ти е висок, чувстваш се щастлив и си в отлична форма. Всеки притежава силата да визуализира. Нека ти го докажа. Ще се опитаме да изградим картината на една кухня. За да проработи това, преди всичко трябва да изхвърлиш от съзнанието си всички мисли за твоята кухня. Не мисли за твоята кухня. Изцяло изчисти мозъка си от всичките картини, които предлага кухнята ти, шкафовете, хладилника, печката, плочките, цветовете. Видя ясно картината на твоята кухня в съзнанието си, нали? Е, това означава, че току-що си я визуализирал. Всеки визуализира, независимо дали знае, че го прави или не. Визуализацията е голямата тайна на успеха. Женовиев Берент 1881-1960. Ето един полезен съвет по отношение на визуализацията, който доктор Де Мартин изподеля на своите семинари за постигане на бърз напредък. Джон казва, че ако създадеш в съзнанието си дадена картина, обикновено е трудно да я задържиш, така че създай множество движения в тази картина. За да илюстрираме това, представи си отново твоята кухня. Този път обаче си представи и самия себе си как влизаш в кухнята, отиваш до хладилника, поставяш ръка на дръжката на вратата му, отваряш вратата, поглеждаш в хладилника и виждаш бутилка с студена вода. Протегни ръка и я хвани. Можеш да почувстваш студа върху ръката си, когато докосваш бутилката. Сега държиш бутилката в едната си ръка, а с другата затваряш вратата на хладилника. Сега, когато си представи твоята кухня и вкара в картината детайли и движения, ти беше по-лесно да изградиш и да задържиш образа, нали? Всички ние притежаваме повече сила и по-големи възможности, отколкото осъзнаваме, а визуализирането е една от най-могъщите ни сили. Женовиев Берент, могъщите похвати в действие, Марси Шимов, единствената разлика между хората, които живеят по този начин, които загребват с пълни шепи от магията на живота и тези, които не го правят, е че хората, които изживяват магията на живота, имат някои привички. Те са превърнали в свой навик да използват закона за привличането и магията се получава, с каквото и да се захванат. Това става, защото те не забравят да я използват. Използват я непрекъснато, а не като нещо, което се прави само веднъж. Ето две действителни истории, които ясно показват как работи могъщият закон за привличането в безукорната матрица на Вселената. Първият разказ е за една жена на име Джини, която си купила дивили стайната и го гледала поне веднъж дневно, за да поеме посланията на филма буквално с клетките на тялото си. Тя била особено впечатлена от Боб Проктър и си помислила, че ще е чудесно, ако се срещне с него. Една сутрин Джини отворила пощенската си кутия, за да прибере писмата и вестниците, но какво било очудването и да открие,
че почтальонът по погрешка е доставил някакви писма до Боб Проктър на нейния адрес. Това, което Джини не знаела било, че Боб Проктър живее само на 4 пресечки от нея. Освен това номерът на къщата на Боб бил същият като номера на нейната къща. Джини веднага взела писмата и отишла да ги даде на правилния адрес. Представяш ли си каква огромна радост изживяла тя, когато вратата се отворила и на прага застанал самият Боб Проктър? Тук ще вметна, че Боб рядко си е вкъщи, защото пътува по целия свят, за да преподава. Ала матрицата на Вселената винаги подбира точния момент. От мисълта на Джини колко хубаво би било да се срещне с Боб Проктър се задействал законът за привличането, който на свой ред задвижил хора, обстоятелства и събития, за да се изпълни пожеланото. Вторият разказ е за едно 10-годишно момче на име Колин, което гледало филма Тайната и той много му харесал. През двата дни на уикенда семейството на Колин посетило Дисни Уърлд, ала през първия ден в парка на момчето и родителите му често се налагало да чакат на опашки. Ето защо вечерта, преди да заспи, Колин си помислил: много бих искал утре да посетя всички големи атракции на парка, без изобщо да се налага да чакам на опашка. На другата сутрин Колин и семейството му били пред вратите на Епкот Център в очакване паркът да бъде отворен. Когато това станало, един човек от персонала на Дисни се приближил към тях и ги попитал дали биха желали да им бъде даден статус на първо семейство за деня. Това означавало, че те щели да получат специални правомощия и към тях щял да бъде прикрепен служител, така че да посетят всички големи атракции на Епкот, без да чакат където и да било на опашка. Това било дори повече, отколкото Колин си бил пожелал. Стотици семейства чакали пред вратите на Епкот онази сутрин в очакване паркът да бъде отворен, ала за Колин не съществувало ни най-малко съмнение защо именно неговото било избрано за първо семейство. Момчето знаело, че това станало, защото то използвало тайната. Представяш ли си какво е да откриеш на 10 годишна възраст, че в теб има сила, с която можеш да преместваш цели светове? Нищо не може да попречи на образа в съзнанието ти да се превърне в реалност, освен същата сила, която го е сътворила, ти самият. Женовиев Берент, Джеймс Рей. Хората се захващат с това за кратко и наистина виждат в него решение за всичките си проблеми. Казват си: наистина съм впечатлен. Видях тази програма и сега вече действително ще променя живота си. Ала въпреки всичко няма очевидни резултати. Всъщност те вече идват, близо са до повърхността и всеки момент ще се покажат, обаче човекът гледа само какво има на повърхността и затова казва: това чудо не върши работа. А нали знаеш, Вселената има една реакция. Тя казва: желанието ти е заповед за мен и резултатът изчезва. Когато позволиш на дадено съмнение да влезе в съзнанието ти, законът за привличането скоро ще започне да те затрупва с нови и нови съмнения. В момента в който към теб идва мисъл на съмнение, веднага се избави от нея. Отпрати я да си ходи. За мен я съзнам, че сега получавам това, което искам. И го почувствай. Джон Асараф. Знаех за съществуването на закона за привличането, затова исках да го приложа реално и да видя какво ще стане. През 1995 година се захванах с създаването на нещо, което нарекох табло за визуализации. Реших на него да поставям онова, което искам да постигна или да привлека, било то кола, или часовник, или жената на мечтите ми. Трябваше просто да поставя снимка на желаното на таблото. Всеки ден сядах в кабинета си, вглеждах се в снимката и започвах да визуализирам. Правех го, докато наистина почувствам, че вече съм го постигнал. Приготвях се да се премествам. Бяхме опаковали всички мебели, вещите бяха прибрани в кашони и всичко това бе оставено на съхранение. За 5 години се местих 3 пъти. Накрая се установих в Калифорния, където купих къща и цяла година я ремонтирах. Чак тогава пренесох целия багаж от предишната си къща, която бях напуснал преди 5 години. Една сутрин моят син Кинан влезе в кабинета ми и се спъна в един от кашоните, които още не бяха разопаковани. Какво има в кашона, татко? Попита той. Отговорих му: това са моите табла за визуализации. Тогава синът ми попита: а какво е табло за визуализации? Казах му: ами, това е табло, на което поставям всичките си задачи. Изрязвам тези табла и поставям на тях всичко, което искам да постигна в живота си. Естествено, 5-годишният ми син не можеше да разбере за какво му говоря, затова казах:
Съкровище, нека просто ти покажа, така ще е най-лесно да разбереш. Отворих кашона и извадих първото табло. По него имаше картина на къщата, която бях визуализирал преди 5 години. Шокиращото в случая беше, че ние живеехме в тази къща. Нямаше друга такава къща, аз наистина бях купил дома на мечтите си, бях го ремонтирал и до този момент дори не си бях дал сметка, че това е къщата от картинката върху таблото. Докато гледах тази къща, започнах да плача, защото бях дълбоко развълнуван. Кинан ме попита, защо плачеш? Най-накрая схванах как действа законът за привличането. Най-сетне осъзнах силата на визуализацията. Най-после разбрах всичко, което бях прочел, всичко, което бях работил през досегашния си живот, начина, по който бях изграждал цели компании. По същият начин бях действал и за да се здобия с този дом, с дома на мечтите си, и дори не бях забелязал това. Въображението е всичко. Той е нещо като кратко предварително представяне на приближаващите атракции на живота. Алберт Айнщайн 1879-1955. Можеш да оставиш въображението си да се развихри върху таблото за визуализации, като сложиш върху него изображение на всички неща, които искаш, както и картини, показващи какъв желаеш да бъде животът ти. Направи всичко възможно да поставиш таблото за визуализации на видно място, така че да можеш да го гледаш всеки ден, точно като е направил и Джон Асараф. Почувствай, че вече имаш желаните неща. Когато почувстваш това, а после и благодарност за полученото, можеш да махнеш изображенията и да поставиш на тяхно място нови. Това е един чудесен начин да запознаете децата с закона за привличането. Надявам се, че много родители и учители по света ще бъдат въодушевени от идеята да направят табло за визуализации. Един от участниците във форума на уебсайта на Тайната поставил снимка на DVD-то на филма върху своето табло за визуализации. Той бил гледал Тайната, но нямал собствен екземпляр. 2 дни след като този човек сложил изображението на своето табло за визуализации, аз се вдъхнових от идеята да напиша във форума, че ще изпратя безплатни DVD-та с филма на всеки от първите 10 души, които ми се обадят. Онзи човек беше между тях. Той получи своето DVD само 2 дни след като бе поставил снимката му на таблото си за визуализации. Независимо дали става въпрос за DVD с филм или за къща, радостта от създаването на образа на желаното и неговото реално получаване е изключителна. Друг ярък пример за визуализация е свързан с закупуването на нова къща от моята майка. Няколко души освен нея желаели да се здобият точно с тази къща, ала майка ми решила да използва тайната и да направи така, че къщата да стане нейна. Тя седнала и написала името си, а отдолу адреса на къщата, която желаела да закупи. Написала това отново и отново и продължила да го прави до тогава, докато почувствала адреса като свой. После си представила как поставя всички свои мебели в тази нова къща. Само няколко часа след като майка ми започнала да прави всичко това, собствениците на къщата извъннали по телефона, за да й кажат, че приемат нейната оферта. Тя била много развълнувана, но не изненадана, защото вече знаела, че къщата е нейна. Не е ли чудесно? Джак Канфилд, пожелай настойчиво това, което искаш. Повярвай, че можеш да го имаш. Кажи си, че го заслужаваш, че то е изпълнимо за теб. След това всеки ден затваряй очи за няколко минути и визуализирай, че вече имаш желаното, почувствай, че го притежаваш, че то е твое. Усети благодарността, която те изпълва от това, че вече го имаш, концентрирай се върху тази благодарност и наистина и се наслаждавай. След това се върни към твоите всекидневни действия и остави Вселената да изпълни желанието ти. Бъди сигурен, че тя знае как. Извлечение от тайната. Точка по средата очакването е мощна привличаща сила. Очаквай да получиш нещата, които искаш и не очаквай тези, които не искаш. Точка по средата благодарността е могъщ похват за насочване на твоята енергия в правилната посока и за довеждането на повече от това, което искаш, в живота ти. Точка по средата да отдадеш благодарност за желаното още преди да си го получил влива реактивно гориво в двигателя на твоите желания и изпраща много по-мощен сигнал към Вселената. Точка по средата визуализацията е процес на създаване на образи в съзнанието ти. Това, което всъщност се цели с този процес, е да видиш как самият ти се радваш на вече получените от теб неща, които си искал.
Така генерираш мощни мисли и чувства, които задействат закона за привличането и в крайна сметка това, което си видял в съзнанието си, се завръща при теб като реалност. Точка по средата, за да използваш закона за привличането в своя полза, нека той се превърне в твой обичаен начин на живот, а не в единична случка от живота ти. Точка по средата в края на всеки ден, преди да заспиш, върни се в мислите си към случилото се през деня. Преиграй всяка случка или момент, които не са били такива, каквито си искал да бъдат, по начина, по който си желал да се случат. Тайната по отношение на парите, всичко, което умът е в състояние да породи, той може и да го постигне. У. Клемънт Стоун 1902-2002, Джак Канфилд. За мен тайната беше истинска трансформация, защото години наред моят негативно мислещ баща бе убеден, че богати са онези хора, които са ограбили останалите, а всеки, който е съумял да натрупа някакви по-значителни средства, го е направил чрез измама. Така аз пораснах с множество погрешни схващания по отношение на парите, като например, че ако ги имаш, това те прави лош, че само злите хора имат пари, че парите не растат по дърветата. Любимата фраза на баща ми беше, ти да не мислиш, че съм Рокфелер. В мен дълбоко се затвърди убеждението, че животът наистина е трудно нещо. Едва след като срещнах у Клемънт Стоун, аз започнах да променям своите разбирания, а с тях и самия си живот. Когато работех с Стоун, той каза, искам да си поставиш толкова голяма цел, че ако я постигнеш, това направо да те разтърси до мозъка на костите ти и да разбереш, че си я постигнал, само защото си научил всичко, което сега ти преподавам. По това време изкарвах около 8000 долара за година, затова казах, искам да печеля 100 000 долара годишно. Тогава нямах и представа как мога да го направя. Нямах стратегия, не виждах възможности, ала просто казах, ще заявя това свое желание, ще повярвам в него, ще действам така, сякаш то вече е факт, и ще го постигна. Така и направих. Едно от нещата, на които ме научи Стоун, беше всеки ден да затварям очи и да визуализирам целите си като вече постигнати от мен. На тавана на стаята си бях поставил изображение на фактура за 100 000 долара, така че първото нещо, което виждах сутрин, когато отворих очи, беше именно това изображение. То ми напомняше каква е моята цел. След това затварях очи и визуализирах живота, който мога да имам, ако получавам 100 000 долара годишно. Въпреки всички мои усилия обаче през първия месец не се случи нищо интересно. Не изнамерих никакви велики стратегии за бърз напредък, никой не ми предложи повече пари. Ала малко по-късно при мен дойде първата идея за това как мога да спечеля 100 000 долара. Тя просто се появи в главата ми. Бях написал една книга и си рекох, ако успея да продам 400 000 екземпляра по 25 цента всеки, това ще ми донесе точно 100 000 долара. Да, моята книга беше факт, но подобна мисъл никога не ми беше хрумвала. Една от големите тайни е, че когато ти хрумне вдъхновяваща мисъл, трябва да я повярваш и да я приведеш в действие. Нямах ни най-малка представа по какъв начин ще продам 400 000 екземпляра от книгата си. Тогава видях в супермаркета брой на национален осведомител. Виждал съм го милион пъти, но за мен това списание винаги е било някакъв фон. Само че сега изведнъж то се превърна в нещо от първа необходимост за мен. Помислих си, ако читателите научат за моята книга, със сигурност 400 000 души ще отидат и ще си я купят. Около 6 седмици по-късно изнесох лекция в колежа Хънтър в Нью-Йорк пред 600 учители. След лекцията при мен дойде една жена и каза, беше чудесна лекция. Бих искала да ви интервюирам. Нека ви дам визитната си картичка. Както се оказа, тази жена бе писател на свободна практика и продаваше материалите си именно на национален осведомител. Темата от зоната на здрача влезе в главата ми, нещо като еха, това нещо наистина действа. После статията излезе и продажбите на книгата започнаха. Това, което искам да подчертая е, че бях привлякал към себе си всички тези различни събития, включително и тази личност. За да не удължавам прекалено разказа си, нека кажа, че тази година не спечелих 100 000 долара. Печалбата бе 92 327 долара. Ала не мислете, че сме се депресирали и сме започнали да си задаваме въпроса, защо не се получи. Не, ние си казахме, това е страхотно. И тогава моята съпруга ми каза, щом стана с 100 000 долара, дали няма да стане и с 1 милион.
Аз и отвърнах. Не знам. Предполагам. Хайде да опитаме. Когато моят издател ми връчи чек за процент от продажбите на нашата първа книга от поредицата «Пилешка супа за душата», той просто нарисува едно смеещо се лице там, където трябваше да е подписът му, защото за пръв път в живота си подписваше чек за 1 милион долара. Така че аз знам от собствен опит как работи законът за привличането, защото поисках да го изпробвам. Дали тази тайна наистина действа? Подложихме я на тест. Оказа се, че действа безупречно и това промени по един прекрасен начин целия ми живот. Познаването на тайната и съзнателното използване на закона за привличането могат да бъдат приложени във всеки аспект на твоя живот. Методът е един и същ, независимо какво точно искаш да направиш или да постигнеш, това напълно се отнася и за парите. За привлечеш в живота си пари е необходимо да се съсредоточиш върху богатството. Невъзможно е да се здобиеш с повече пари, ако само отбелязваш, че нямаш достатъчно, защото това означава, че мислите ти са обзети от тази липса и няма да привлекат повече пари към теб. Ако се съсредоточиш върху това, че нямаш достатъчно пари, ще създадеш неизброими количества обстоятелства, които ще ти пречат да се здобиеш с повече пари. Необходимо е да се фокусираш върху изобилието от пари, за да можеш да го привлечеш в живота си. Трябва да излъчиш нов сигнал чрез твоите мисли и тези мисли трябва да подчертават, че сега имаш повече от достатъчно пари. Действително е нужно да раздвижиш въображението си и да убедиш самия себе си, че вече притежаваш парите, които искаш. Освен всичко останало е доста забавно да правиш това. Ще забележиш, че когато започнеш да се правиш на богаташ, незабавно ще почувстваш по-спокоен по отношение на парите, ще усетиш колко е хубаво да ги имаш, и те ще започнат да идват в живота ти. Чудесната история на Джак вдъхнови екипа на тайната да помести един празен чек, който може да бъде свален свободно от нашия уебсайт www.thesetsred.tv. Този празен чек е за теб и той е от банката на Вселената. Впиши в него трите си имена, желаната от теб сума и всички необходими подробности, а след това го остави на такова място, че да можеш да го виждаш всеки ден. Всеки път, когато погледът ти падне върху чека, ти ще имаш чувството, че вече притежаваш тези пари. Представи си всички неща, които ще купиш, и всичко, което ще направиш с тези пари. Почувствай колко чудесно е това. Знай, че парите са твои, защото поискаш ли нещо, то вече е твое. При нас са идвали стотици разкази от хора, които са спечелили значителни суми, като са използвали чека на тайната. Това е една забавна игра, която работи за теб. Привлечи богатството. Единствената причина, поради която човек може да няма достатъчно пари, е тази, че той блокира идването на парите към него с мислите си. Всяка негативна мисъл или чувство блокира благата, които ти принадлежат, а това включва и парите, и те не могат да дойдат при теб. Не е Вселената тази, която отдалечава парите от теб, защото всички пари, от които се нуждаеш, съществуват тук и сега във видимата реалност. Ако нямаш достатъчно пари, то е защото спираш потока от пари да се излее в живота ти с мислите си. Трябва да наклониш везните на твоите мисли от липсата на пари към изобилието от пари. Мисли повече за изобилие, отколкото за липса, и везните ще се наклонят в правилната посока. Когато се нуждаеш от пари, това е много мощно усещане вътре в теб и то, разбира се, ще привлече още и още нужда от пари, но не и самите тях. Мога да ти кажа всичко това от собствен опит, защото точно преди да открия тайната моите счетоводители ми казаха, че през съответната година фирмата ми е претърпяла сериозни загуби и до 3 месеца с нея ще бъде свършено. След 10 години тежък труд моята компания бе на път да ми се изплъзне между пръстите като пясък. Имах нужда от повече пари, за да спася компанията си, и понеже си мислех само за това, нещата ставаха все по-зле. Като че ли нямаше изход. Тогава открих тайната и всичко в моя живот, включително и положението на компанията ми, тотално се промени. Тези промени настъпиха, защото промених начина си на мислене. Докато счетоводителите ми продължаваха да нервничат и да ми сочат цифрите и да се фокусират върху тях, аз се стараех да съсредоточа съзнанието си върху изобилието и върху това, че всичко е наред. Знаех с всяка частица на съществото си, че Вселената ще се погрижи, ще осигури необходимото, и тя го направи. Вселената осигури всичко необходимо по начини, които дори не можех и да си представя.
Да, имах своите моменти на съмнение, но когато те идваха, мигновено пренасочвах мислите си към желаните от мен резултати. Отдавах благодарност за тези резултати, усещах радостта от тях и вярвах. Искам да споделя с теб една тайна за тайната. Най-краткият път към всяко нещо, което искаш в живота си, е да бъдеш и да се чувстваш щастлив сега, в този момент. Това е най-бързият начин да се здобиеш с пари или с каквото друго пожелаеш. Съсредоточи се върху това да излъчваш към Вселената тези чувства на радост и щастие, които, освен изобилието от пари, включват и всичко останало, което искаш. Трябва да изпращаш този сигнал, за да получиш взамяна всичко, което желаеш. Когато излъчваш чувства на щастие, те ще бъдат изпратени обратно към теб като образи и случки в твоя живот. Законът за привличането отразява обратно най-съкровените ти мисли и чувства и ги превръща в факти от живота ти. Съсредоточи се върху благополучието, доктор Джо Витале. Представям си какво си мислят много хора. Как мога да привлека повече пари в моя живот? Как мога да се здобия с повече сухо? Как може да стане така, че да се радвам на богатство и благополучие? Как бих могъл, при положение, че харесвам работата си, да се справя с изплащането на дълговете си, след като май съм достигнал тавана на заплатата, която тази работа може да ми предложи? Как мога да си осигуря повече средства? Ами поискайте ги. Тук трябва да се върнем към нещо, за което до този момент вече много пъти стана въпрос. Твоята работа е да заявиш какво искаш от каталога на Вселената. Ако парите са едно от тези неща, уточни колко искаш да имаш. Искам в рамките на следващите 30 дни да получа неочакван приход в размер на 25 000 долара. Или кажи твоята сума. Във всеки случай трябва да е нещо, в което можеш да повярваш. Ако в миналото си смятал, че единственият начин, по който парите могат да дойдат при теб, е чрез твоята работа, повече не си го и помисляй. Не разбираш ли, че ако продължиш да мислиш така, точно това и ще се случва с теб. Такива мисли не са ти от полза. Сега вече трябва да проумееш, че богатството е съвсем постижимо, но твоята работа не е да питаш как ще дойдат парите при теб. Твоята работа е да искаш, да вярваш, че получаваш и да се чувстваш щастлив от това още на момента. Остави подробностите на Вселената. Боб Проктер. Повечето хора имат за цел да се спасят от дълговете си. Това обаче ще те държи винаги в състояние на длъжник. Привличаш това, за което мислиш, независимо какво е то. Може да кажеш, но аз мисля как да се отърва от дълговете си. Само че няма значение дали става въпрос за изплащане на дългове или влизане в дългове. Щом мислиш за дългове, ще получиш дългове. Остави дълговете на страна и започни да се съсредоточаваш върху богатството. Когато пред себе си имаш купчина сметки, които нямаш представа как ще платиш, не бива да се съсредоточаваш върху самите сметки, защото ще привлечеш още. Трябва да намериш някакъв твой начин да се съсредоточиш върху благополучието, независимо от сметките, които са се натрупали пред теб. Трябва да намериш начин да се чувстваш добре, за да можеш да привлечеш благополучието към себе си. Джеймс Рей. Толкова пъти хората са ми казвали, бих искал да удвоя приходите си през следващата година. Само че тогава се вглеждаш в действията и ми виждаш, че те не правят нещата, които биха им помогнали това да се случи. Същите хора, които искат да удвоят приходите си, се мотаят насам натам и повтарят, не мога да си позволя това. Нали се сещате какво им отговаря Вселената? Желанието ти е заповед за мен. Ако думите не мога да си позволя това се изплъзнат от устните ти, веднага трябва да промениш това, и то е напълно по силите ти. Промени го, като кажеш, мога да си позволя това. Мога да купя онова. Повтаряй го отново и отново. Повтаряй го като папагал. В рамките на следващите 30 дни си постави като задача да разглеждаш всичко, което ти харесва, и да си казваш, мога да си го позволя. Мога да го купя. Ако покрай теб мине колата на мечтите ти, кажи, мога да си позволя тази кола. Ако видиш дрехи, които ти харесват, или пък предложение за страхотно изкарване на летния отпуск, кажи си, мога да си купя тези дрехи. Мога да си позволя тази почивка. Като правиш това, ти започваш да се пренастройваш и да се чувстваш по-добре по отношение на парите. Започваш да се убеждаваш, че можеш да си позволиш всички тези неща, и докато го правиш, картината на живота ти също започва да се променя. Лайза Никълс,
Когато се съсредоточиш върху липсата или недостига, върху това, което нямаш, ти се караш за него с членовете на семейството си, обсъждаш го с приятели, казваш на децата си, нямаме достатъчно от това, не можем да си позволим онова. И така никога няма да можеш да си го позволиш. Ако искаш охолство, ако желаеш благополучие, тогава се съсредоточи върху охолството и благополучието. Духовната субстанция, от която идва всяко видимо богатство, никога не се изчерпва. Тя е винаги на твое разположение и реагира на твоята вяра в нея и на исканията ти към нея. Чарлз Филмор 1854-1948. Сега, след като знаеш тайната, когато видиш богат човек, ще си наясно, че неговите доминиращи мисли са свързани с богатството, а не с недоимъка, и че тъкмо по този начин той е привлякал богатството към себе си, независимо дали го е направил съзнателно или несъзнателно. Съзнанието му е било фокусирано върху богатството и Вселената е задвижила хора, обстоятелства и събития, за да му достави това богатство. Богатството, което има този човек, го имаш и ти. Единствената разлика между теб и него е, че той е изпращал мисли, които да му донесат това богатство, а ти не си. Твоето богатство те очаква в полето на невидимото, за да го превърнеш в нещо видимо, мисли като богат. Дейвид Ширмър. Когато за пръв път разбрах тайната, в пощенската ми кутия всеки ден идваха сметки и сметки, и сметки. Мислех си, как мога да променя това? Законът за привличането гласи, че ще получиш онова, върху което се съсредоточиш. Ето защо аз взех сведението за банковата си сметка, изтрих написаната там сума и на нейно място написах нова сума, точно тази, която исках да имам в банковата си сметка. После си помислих, а дали пък не мога да визуализирам как в пощенската ми кутия пристигат чекове. Точно това и направих. Само след около месец нещата започнаха да се променят. Направо е невероятно, днес аз просто получавам чекове по пощата. Получавам известно количество сметки, но чековете са повече от сметките. След излъчването на тайната получихме стотици писма от хора, които пишеха, че след като са гледали филма, в пощенските им кутии са започнали да пристигат неочаквани чекове. Това се е случило, защото историята на Дейвид е привлякла вниманието на тези хора, те са се фокусирали върху нея и сами са докарали чековете в пощенските си кутии. Аз измислих една игра, която ми помогна да пренастроя чувствата, които пораждаше купчината от сметки у мен, започнах да реагирам така, все едно че сметките бяха чекове. Всеки път, когато получех поредната сметка, подскачах от радост и казвах, още пари за мен. Благодаря, благодаря. Вземах всяка сметка, представях си, че е чек, след това прибавях една нула в съзнанието си, за да направя сумата дори още по-голяма. Купих си стенен бележник, закачих го и написах най-отгоре, получих и отдолу добавих сумата от всички сметки, към която добавих нула. До всяка цифра от сметка написах благодаря и действително изпитах чувство на благодарност от полученото, до такава степен, че чак усетих сълзи на радост в очите си. Вече можех да платя всяка една от сметките и това ми се виждаха твърде малко в сравнение с полученото, така че плащах направо с благодарност. Нито веднъж не отворих сметка, преди да почувствам дълбоко и уверено, че тя всъщност е чек. Ако все пак започнах да я отварям, без да съм се убедила напълно, че е чек, стомахът ми започваше да къркори. Знаех, че къркори от онова чувство, което мощно привлича повече и повече сметки. Знаех също, че трябва да премахна това чувство и да го заменя с радостни усещания, така че да мога да си докарам повече пари. Въпреки купищата сметки, тази игра ми свърши добра работа и животът ми се промени. Вие също можете да създадете много игри и по начина, по който се чувствате, да разберете коя от тях ви върши най-добра работа. Когато се научите да фантазирате убедително, резултатите няма да закъснеят. Лора Лангемайер, финансов стратег, оратор, персонален и корпоративен инструктор. Пораснах с девиза трябва да работиш здраво, за да имаш пари. Само че замених това с друго твърдение – парите идват лесно и често. Казано така, не ти изглежда особено вярно, нали? Една част от мозъка ти ще каже, това е лъжа, парите се печелят трудно. Трябва да си наясно, че известно време в теб ще тече един такъв малък вътрешен мач по тенис. Ако имаш мисли от рода на трябва наистина да работя здраво и да се боря, за да спечеля някакви пари, незабавно ги изхвърли от съзнанието си, нека те си отидат и повече никога не се завърнат.
С подобни мисли в съзнанието ти излъчваш тяхната честота и те се превръщат в картини от собствения ти живот. Вслушай се в съвета на Лора Лангемайер и за мен и тези мисли с парите идват лесно и често. Дейвид Ширмър, когато става въпрос за натрупване на богатство, това зависи изцяло от нагласата на съзнанието. Всичко идва от начина ти на мислене. Лора Лангемайер, бих казала, че 80% от инструкциите, които давам на хората, са свързани с тяхната психология, с начина им на мислене. Често ми казват, нула, ти можеш да го направиш, но аз не мога. Хората имат способността да бъркат вътрешните си изживявания и отношения с парите. Добрата новина е, че момента, в който решиш, че това, което знаеш е по-важно от онова, в което са те учили да вярваш, ти ще пренастроиш механизмите в самото си търсене на богатството. Успехът идва отвътре, не отвън. Ралф Уолдо Емерсън 1803-1882. Трябва да се чувстваш добре по отношение на парите, за да привлечеш повече пари към себе си. Това, че повечето хора, които нямат достатъчно пари, не се чувстват добре по този въпрос е разбираемо. Ала тези негативни чувства блокират самите пари и те не могат да потекат към теб. Трябва да спреш този порочен кръг и това може да стане именно като започнеш да се чувстваш добре по отношение на парите, като започнеш да изпитваш благодарност за това, което имаш. Започни да казваш и да чувстваш, имам повече от достатъчно, към мен вече са поели значителни парични суми, аз съм истински магнит за парите, обичам парите и те ме обичат, всеки ден получавам пари, благодаря. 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 Давай пари за да получаваш пари. Даването е мощно действие, което може да донесе повече пари в живота ти, защото когато даваш, ти казваш, имам много. Едва ли ще се изненадваш, когато научиш, че най-богатите хора на планетата са и най-големите филантропи. Те раздават големи парични суми, ала докато дават, по закона за привличането Вселената се отваря и изпраща обратно към тях големи парични суми, удвоени и утроени. Ако разсъждаваш така, нямам достатъчно пари, за да давам моите поздравления. Сега вече знаеш защо нямаш достатъчно пари. Когато мислиш, че нямаш достатъчно, за да даваш, започни да даваш. Когато демонстрираш вярата си в даването, законът за привличането ще ти даде повече да даваш. Съществува голяма разлика между даването и жертването. Да даваш от сърце е нещо, което те преизпълва с хубави чувства. Жертването не поражда добри усещания. Не бъркай тези две неща, те са диаметрално противоположни. Едното излъчва сигнали, че имаш предостатъчно, а другото, че страдаш от липса. Едното те кара да се чувстваш добре, а другото не предизвиква в теб хубави усещания. Жертването в крайна сметка ще доведе до негодование. Даването от все сърце е едно от най-радостните неща, които можеш да направиш, и законът за привличането веднага ще се отзове на този сигнал, за да ти изпрати дори повече, отколкото си дал. Можеш да усетиш разликата. Джеймс Рей, срещал съм доста хора, които печелят зашеметяващи суми, но отношенията им куцат. Това не е охолство. Можеш да преследваш парите и дори да забогатееш, но това не ти гарантира, че животът ти наистина ще е охолен. Си тези думи не казвам, че парите не са част от охолството, напротив, те със сигурност са. Но само част. Срещал съм и много хора, които са духовни, обаче непрекъснато се чувстват зле и нямат пукната пара. Това също не е охолство. В живота трябва да има изобилие, във всички негови сфери. Ако си възпитан да смяташ, че да си богат не е духовно, тогава дълбоко ти препоръчвам да прочетеш Милионерите от библейската серия на Катрин Пондър. В тези великолепни книги ще откриеш, че Авраам, Исак, Яков, Йосиф, Мойсей и Исус са били не само учители по преуспяване, но и самите те милионери. Те са имали по-охолен живот, отколкото повечето днешни милионери могат да си представят. Ти си наследникът на кралството. Просперитетът е твое право по рождение. Ти държиш ключа към по-голямо богатство, отколкото можеш да си представиш, и то във всяка сфера на твоя живот. Заслужаваш всяко добро нещо, което искаш, и Вселената ще ти даде всяко добро нещо, което искаш, ала трябва да го повикаш да дойде в живота ти. Сега ти знаеш тайната. Имаш ключа. Ключът, това са твоите мисли и чувства, така че ти държиш този ключ в ръка през целия си живот. Марси Шимов. Много хора в западната култура се борят да постигнат успех. Те искат великолепни къщи, искат бизнесът им да върви, все такива външни неща.
Ала това, което открихме по време на нашите изследвания бе, че да имаш тези външни неща не ти гарантира непременно това, което всъщност всички искаме – щастието. Ние се стремим към тези външни неща, като мислим, че те ще ни донесат щастие, но обикновено се получава обратното. Трябва първо да постигнеш вътрешната радост, вътрешния мир, вътрешното виждане, и тогава всички външни неща ще се появят в живота ти. Всичко, което искаш, е въпрос на вътрешна работа. Външният свят е свят на ефекти, той е просто резултат от мисли. Настрой мислите си на честотата на щастието. Излъчвай чувства на щастие и радост навътре в теб, а после ги изпрати във Вселената с цялата си мощ, и ти ще постигнеш истинския рай на Земята. Извлечение от тайната. Точка по средата, за да привлечеш пари, концентрирай се върху богатството. Невъзможно е да си доставиш повече пари, когато си се фокусирал върху липсата им. Точка по средата, полезно е да използваш въображението си и да фантазираш, че вече имаш парите, които искаш. Играй си на богаташ и това ще те накара да се почувстваш по-добре по отношение на парите, а почувстваш ли се по-добре, в живота ти ще потекат пари. Точка по средата, да се чувстваш щастлив сега, в този момент, е най-краткият път към здобиването с пари. Точка по средата, постави си за цел да разглеждаш всичко, което ти харесва и да си казваш, мога да си позволя това, мога да купя онова. Точка по средата, така ще пренастроиш мисленето си и ще започнеш да се чувстваш по-добре по отношение на парите. Точка по средата, давай пари и ще получаваш повече в твоя живот. Ако си щедър и се чувстваш добре, когато даваш пари, ти всъщност казваш, имам много. Точка по средата, визуализирай чекове в пощенската си кутия. Точка по средата, наклони везните на своите мисли към богатството. Мисли като богат човек. Тайната по отношение на междуличностните връзки. Мари Даймънд, инструктор по фъншуй, учител и оратор. Тайната ни дава да разберем, че ние сме творци на нашата вселена и че всяко желание, което се породи в нас, ще се изяви в живота ни. Нашите желания, мисли и чувства са много важни, защото те всички ще се изявят в реалността. Един ден посетих дома на известен филмов режисьор. Във всеки ъгъл имаше красива картина на гола жена, покрита с платно и с извърната глава, сякаш казваше, не те виждам. Рекох му. Мисля, че май имаш трудности в любовните взаимоотношения. Режисьорът ме попита. Ти да не си ясновидка? Не, не съм. Но ти само погледни, една и съща жена на 7 места. Той каза. Ами харесвам тези картини. Самият аз съм ги рисувал. Рекох му. Толкова по-зле, защото си вложил цялата си съзидателност в тях. Режисьорът, за който става дума, е великолепен мъж и около него непрекъснато се въртят разни красиви актриси, защото такава му е работата, ала въпреки всичко той няма любовна връзка. Попитах го. А ти какво искаш? Искам да се срещам с 3 жени седмично. Казах му. Добре. Нарисувай това. Нарисувай се с 3 жени на няколко картини и окачи тези картини във всеки ъгъл на къщата си. 6 месеца по-късно пак го срещнах и го попитах. Как е любовният ти живот? Страхотен. Жените ме търсят, обаждат ми се по телефона, искат да се срещат с мен. Аз му казах. Това е така, защото ти го пожела. А той рече. Чувствам се страхотно. Честно казано, години наред не бях имал дори една единствена среща с жена, а сега се срещам с 3 жени седмично. Те направо се бият за мен. Радвам се за теб. Тогава той сподели. Наистина искам да се стабилизирам в това отношение. Искам любовна връзка, дори искам да се оженя. Аз му отговорих. Ами добре, тогава го нарисувай. Той действително нарисува няколко картини, изобразяващи красива любовна връзка, и една година по-късно се ожени. Сега е много щастлив. Всичко това се случи, защото режисьорът постави на преден план в живота си друго желание. Всъщност този мъж го бе имал в себе си години наред, но то не беше се сбъдвало, защото той не му бе давал възможност да се изяви. Вътрешното ниво на неговата същност, отразено в дома му, се беше противопоставяло на желанието му през цялото време. Ето защо, ако вече сте разбрали това знание, просто започнете да го прилагате в живота си. Разказът на Мари Даймънд за нейния клиент е перфектно доказателство за това как фъншуй отразява ученията на тайната. Той илюстрира как нашите мисли могат да творят мощно, когато ги пуснем в действие. Всяко действие,
Което предприемаме, трябва да е предхождано от мисъл. Мислите пораждат думите, които изговаряме, чувствата, които изпитваме, и нашите действия. Действията са особено могъщи, защото те са мисли, които са ни накарали да действаме. Възможно е дори и да не осъзнаваме какви са най-съкровените ни мисли, ала можем да разберем какво е било в съзнанието ни, когато видим действията, които сме извършили. В разказа за филмовия режисьор неговите най-съкровени мисли са отразени в действията му и в неговата заобикаляща среда. Той бил нарисувал много жени, но всички те не гледали към него. Можете ли да разберете какви са били най-дълбоките мисли на този човек? Макар и да казал, че иска да се среща с много жени, съкровените му мисли не отразявали това върху картините му. После режисьорът взел сериозно вътрешно решение да промени действията си и решението му го накарало да се съсредоточи цялото си мислене върху това, което наистина желае. След подобно просто пренастройване той вече бил в състояние да нарисува в картини мечтания живот и посредством закона за привличането да го превърне в реалност. Когато искаш да привлечеш нещо в живота си, прецени внимателно дали действията ти не противоречат на твоите желания. Един от най-впечатляващите примери за това ни е даден от Майк Дули, учител, участващ в тайната, в неговия аудиокурс за движване на Вселената и привличане на магията. Това е разказ за една жена, която искала да привлече в живота си идеалния за нея партньор. Тя направила всичко както трябва, изяснила си какъв иска да е този мъж, изброила в подробен списък качествата, които той трябвало да притежава, и го визуализирала в живота си. Въпреки това обаче от идеалния партньор нямало и следа. Един ден обаче, докато паркирала колата си в гаража, тази жена внезапно прозряла, че действията й противоречат на нейните желания. Дори в този момент тя била паркирала колата си по средата на гаража, а това означавало, че така там няма място за колата на нейния идеален партньор. Нейните действия изпращали мощни сигнали към Вселената, показващи, че тя всъщност не вярва, че ще получи това, за което била помолила. Ето защо жената моментално се заела с почистването и подреждането на гаража, а след това паркирала колата си в едната му страна, оставяйки достатъчно място за колата на нейния идеален партньор в другата страна. След това отишла в спалнята и отворила гардероба си, който бил претъпкан с дрехи. Там пък нямало място за дрехите на идеалния й партньор. Затова жената преместила някои от своите дрехи и освободила част от гардероба. До тогава тя спяла по средата на леглото си, но започнала да спи от нейната страна, за да остави място за идеалния си партньор. Тази жена разказала историята си на Майк Дули по време на една вечеря, а до нея на масата седял идеалният й партньор. След като предприела всички тези активни действия така, сякаш нейният идеален партньор вече бил при нея, той наистина се появил в живота и сега те били щастливо женени. Друг простичък пример на действие като че ли е разказът на сестра ми Гленда, която е директор на продукцията на филма Тайната. Тя живееше и работеше в Австралия, но искаше да се премести в САЩ и да работи с мен в нашия американски офис. Гленда познаваше Тайната много добре, така че правеше всичко необходимо да постигне това, което желаеше, ала месеците минаваха един след друг, а тя си стоеше в Австралия. Гленда се вгледа по-внимателно в предприетите от нея действия и осъзна, че не действа като че ли желаното е вече постигнато. Ето защо тя се зае да промени това. Започна да подготвя всичко за заминаването си. Прекрати членствата си в различни организации, подари нещата, които нямаше да й трябват в щатите и пакетира багажа си. 4 седмици по-късно Гленда вече беше в САЩ и работеше в нашия американски офис. Помисли какво желаеш, какво си поискал и се увери, че действията ти наистина отразяват това, което очакваш да получиш, че не противоречат на желаното от теб. Действай така, като че ли вече получаваш желаното. Прави точно това, което би направил, ако го получиш днес. Освободи място в живота си, където желанията ти да се сбъднат, когато го правиш, ти изпращаш към Вселената мощен сигнал на очакване. Твоята задача си самия ти, Лайза Никълс. В самата връзка е много важно първо да разбереш кой влиза в нея, и това не се отнася само за твоя партньор. Нужно е да разбереш първо себе си. Джеймс Рей, как можеш въобще да очакваш който и да е друг да се радва на компанията ти, ако самият ти не се радваш на собствената си компания? Освен това не забравяй, че законът за привличането, или тайната, внася в живота ти това, което си изпратил като сигнал самият ти.
Трябва да осъзнаеш това много, много ясно. Ето и въпросът, който бих желал да ти задам. Отнасяш ли се с себе си така, както искаш хората да се отнасят към теб? Когато не се отнасяш към себе си по начина, по който би искал другите да се отнасят към теб, никога няма да можеш да промениш каквото и да е. Действията ти са продиктувани от твоите най-силни мисли, така че ако не се отнасяш с себе си с обич и уважение, ти изпращаш сигнал, който казва, че ти не си особено важен, че не заслужаваш кой знае колко, че не си достоен. Този сигнал ще продължава да бъде излъчван и ти ще се сблъскваш с още и още ситуации, в които хората няма да се държат добре с теб. Ала тяхното поведение е само следствие. Причината са твоите мисли. Трябва да започнеш да се отнасяш към себе си с обич и уважение, и да излъчваш този сигнал, и да запазиш тази честота. Тогава законът за привличането ще задвижи цялата вселена и животът ти ще се изпълни с хора, които ще те обичат и уважават. Мнозина се жертват за другите, като мислят, че само жертвата им ги прави добри хора. Грешка. Да се жертваш могат да те накарат само мисли, които са концентрирани върху липсата, върху недостатъчността, мисли, които казват, понеже няма достатъчно за всички, аз ще мина и без. Тези чувства не ти носят добро усещане и в крайна сметка ще те доведат до негодование. Има предостатъчно за всички и е задължение на всеки човек да предизвика сбъдването на своите собствени желания. Не можеш да привлечеш това, което иска някой друг, защото не си в състояние да мислиш или да чувстваш вместо него. Твоята задача си самият ти. Когато да се чувстваш добре стане твой приоритет, тази чудесна честота ще се излъчва от теб и ще докосва всички наоколо. Доктор Джон Грей, ти си отговорът и решението на всички твои въпроси и проблеми. Не сочи никого други го с думите. Ти си ми длъжен, трябва да ми дадеш повече. Вместо това сам си дай повече. Дай си време, изпълни се със смисъл, за да има какво да дадеш и на другите. За да получиш любов. Се изпълни целия с нея, докато се превърнеш в истински магнит за любовта. Чарлз Ханел. Мнозина от нас са учени да поставят себе си на заден план и, като следствие на това, ние привличаме към себе си усещане на малоценност, за това, че не заслужаваме уважение, че не сме достойни за обич. С времето тези чувства се наслояват в нас и ние привличаме все повече и повече житейски ситуации, които ни карат да се чувстваме още по-недостойни и недостатъчни. Трябва да промениш това мислене. За много хора идеята да даваш твърде много обич на самия себе си изглежда егоистична, нехуманна, безжалостна към останалите. Все пак това може да се види и в друга светлина, когато осъзнаем, че да се грижиш за себе си, както ни е заръчил Господ, означава всъщност да се грижиш за другия и това действително е единственият начин той да бъде непрекъснато подпомаган от теб. Прентис Мълфорд, ако не изпълниш с сила и смисъл първо себе си, ти просто няма какво да дадеш на когото и да било. Ето защо е задължително първо да се погрижиш за себе си. Погрижи се първо за твоята собствена радост, хората са отговорни за тяхната. Когато се погрижиш да си доставиш радост, да се чувстваш добре, ти разпръскваш тази радост около себе си и се превръщаш в притегателен пример за всяко дете и въобще за всеки човек в твоя живот. Когато изпитваш радост, дори не е нужно да мислиш за даване, ти го осъществяваш по естествен начин, защото имаш в излишък. Лайза Никълс, имала съм много връзки, в които съм очаквала моят партньор да ми покаже колко съм красива, защото не виждах собствената си красота. В детските и юношеските ми години моите герои. По-точно героини бяха жената робот, свръхжената и ангелите на Чарли. И макар че те всички бяха страхотни, нито една от тях не приличате на мен. И докато не се влюбих в Лайза, в моята шоколадова кожа, в пълните ми устни, в закръдления ми ханш и в къдравата ми черна коса, светът също не желаеше да се влюби в мен. Когато го направих обаче, всички останали също бяха в състояние да ме обикнат. Причината, поради която трябва да обичаш себе си е тази, че е невъзможно да се чувстваш добре, ако не се обичаш. Ако нямаш добро мнение за себе си, ти блокираш цялата обич и всички добри неща, които Вселената е готова да ти даде. Когато не се чувстваш добре в собствената си кожа, той като да изсмукваш сам живота от себе си, защото всичко, което е добро за теб, здраве, охолство, любов, се намира на честотата на радостта. Усещането, че разполагаш с неограничена енергия, както и онова прекрасно чувство за здраве и охолство, са на честотата на доброто самочувствие.
Ако се чувстваш зле по отношение на самия себе си, това със сигурност ще привлече още хора, ситуации и обстоятелства, които ще продължат да те карат да не се обичаш, да не се харесваш. Трябва да промениш фокуса си и да започнеш да мислиш за всички онези неща, които те карат да се чувстваш прекрасно. Вгледай се в твоите позитивни страни. Когато се концентрираш върху тях, законът за привличането ще ти покаже и други чудесни черти, които притежаваш. Не забравяй, привличаш това, за което мислиш. Всичко, което трябва да направиш, е да започнеш с една продължителна, устойчива мисъл за някакво твое хубаво качество, за прекрасни страни на твоята личност, и законът за привличането ще ти достави още такива мисли. Вглеждай се в добрите си черти. Търси и ще намериш. Боб Проктер, има нещо толкова чудесно в теб самия. Аз съм се изучавал в продължение на 44 години. Понякога направо ми идва да се разцелувам. Трябва да се научиш да обичаш себе си. Не говоря за егоцентризъм или надутост. Говоря за едно добро, здраво самоуважение. Когато обичаш себе си, ти автоматично обичаш и другите. Марси Шимов, имаме навика да се оплакваме от хората, с които сме в някаква връзка. Например, моите колеги са толкова мързеливи. Съпругът ми ме така ме ядосва. Децата ми са толкова трудни. И оплакването ни винаги е съсредоточено върху другия човек. Ала за да работят добре едни взаимоотношения, трябва да се фокусираме върху това, което ни харесва в отсрещния човек, върху това, което ценим в него, а не върху онова, което ни дразни и ни кара да се оплакваме. Когато се оплакваме от нещо, ние само прибавяме още и още причини да го правим. Дори ако наистина изживяваш труден период в дадени взаимоотношения, нещата не вървят, не се разбираш с човека, топ или тя непрекъснато те дразни, ти все още можеш да промениш това. Вземи лист, хартия и през следващите 30 дни намирай време да седнеш и да напишеш нещата, които харесваш в този човек, които цепиш в него или пея. Помисли за всички причини, поради които той обичаш. Харесваш чувството за хумор на този човек, цепиш подкрепата, която ти оказва. Ще откриеш, че когато се съсредоточиш върху оценяването и признаването на добрите качества на другия, ще започнеш да откриваш нови и нови такива, и проблемите ще избледнеят и ще изчезнат. Лайза Никълс, често даваш па другите възможността да градят твоето щастие, и много пъти те се провалят в изграждането му по начина, по който ти искаш. Защо се получава така? Защото има само един единствен човек, който може да бъде отговорен за твоята радост, за твоето щастие, и това си самият ти. Дори родителят ти, детето ти или твоят партньор в живота няма силата да създаде щастието ти. Твоите близки просто имат възможността да участват в изживяването на щастието ти, да го споделят. Твоята радост зависи от теб. Цялата ти радост е на честотата на любовта, най-високата и най-мощна честота в цялата Вселена. Не можеш да държиш любовта в ръката си, можеш само да я чувстваш в сърцето си. Тя е начин на съществуване. Можеш да видиш множество доказателства за любов, изразявани от хората, но любовта е чувство и ти си единственият, който може да излъчва и изпраща това чувство на любов. Твоите възможности да генерираш чувство на любов са безкрайни и когато обичаш, ти си в цялостна, пълна хармония с Вселената. Обичай всичко, което можеш. Обичай всеки го, когато можеш. Съсредоточи се само върху нещата, които обичаш, чувствай любовта и ще усетиш как тя, заедно с радостта, се връща към теб, многократно умножена. Законът за привличането ще ти изпрати още неща, които да обичаш. Когато излъчваш любов, като че ли цялата Вселена прави всичко за теб, премества всяко радващо нещо към теб, довежда всеки добър човек при теб. И това си е точно така. Извлечение от тайната. Точка по средата, когато искаш да привлечеш в живота си връзка или някакви други взаимоотношения, провери дали твоите мисли, думи, действия и заобикалящите те неща не влизат в противоречие с желанията ти. Точка по средата, твоята задача си самият ти. Ако не изпълниш първо себе си с сила, смисъл и радост, ти просто нямаш какво да дадеш на когото и да било. Точка по средата, отнасяй се към себе си, обичай уважение, и ще привлечеш хора, които ще те обичат и уважават. Точка по средата, когато имаш лошо мнение за себе си, блокираш любовта и вместо нея привличаш повече хора и ситуации, които ще продължат да те карат да се чувстваш зле по отношение на себе си.
Точка по средата съсредоточи се върху качествата, които харесваш в себе си, и законът за привличането ще ти покаже и други твои чудесни страни. Точка по средата за да работят добре едни взаимоотношения, концентрирай се върху това, което харесваш и цепиш в другия, а не върху своите оплаквания от него. Когато се фокусираш върху силните страни на връзката ви, ще получиш още такива. Тайната по отношение на здравето. Доктор Джон Хейглин, квантов физик и експерт по политология. Тялото ни наистина е продукт на нашите мисли. Медицината вече разбира до каква голяма степен същността на нашите мисли и емоции определя физическото състояние, структурата и функциите на нашето тяло. Доктор Джон Де Мартини, от изкуството на лекуването ни е известен ТНР. Плацебо ефект. Плацебо е нещо, за което се предполага, че няма въздействие и ефект върху тялото, например, таблетка от захар. Казваш на пациента, че това е изключително ефикасно средство и като следствие понякога плацебото има същия ефект, какъвто има обикновено предписваното лекарство, а понякога ефектът е дори по-голям. Доказано е, че човешкото съзнание е най-големият фактор в процеса на лечението и често върши повече работа от които и да са медикаменти. С все по-дълбокото осъзнаване на значението и обхвата на тайната ти започваш да виждаш по-ясно дълбоката истина за редица аспекти на човешкия живот, включително и за този на здравето. Плацебо ефектът е могъщ феномен. Когато пациентите мислят и наистина вярват, че таблетката ще ги излекува, те биват излекувани. Доктор Джон Де Мартини, ако някой е тежко болен и има алтернативен метод, по който може да бъде лекуван, но положението му е наистина сериозно и животът на пациента е застрашен, в такъв случай е очевидно, че е по-мъдро да се използват утвърдените от медицината средства и медикаменти, независимо от това, което знаем за чудодейните възможности на съзнанието. Не бива да се пренебрегват медикаментите. Всяка форма на лечение си има своето място. Лекуването чрез съзнанието може да работи в хармония с използването на медикаменти. Ако има болка, лекарството може да премахне тази болка, а това на свой ред ще позволи на човека да се съсредоточи с голяма сила върху здравето. Постигането на перфектното здраве в мисловен план е нещо, което всеки може да прави за самия себе си, без значение какво се случва около него. Лайза Никълс, Вселената е шедьовър на изобилието. Когато отвориш съзнанието си, за да усетиш изобилието на Вселената, ще усетиш чудото, радостта, блаженството и всички други чудесни неща, които тя има за теб, добро здраве, благосъстояние, добър нрав. Ала когато се изключиш от тази благословена честота чрез негативни мисли, ще изпиташ дискомфорт, неразположение, болки. Всеки ден ще ти се вижда като тежко изпитание, през което трябва да преминеш. Доктор Бен Джонсън, лекар, писател и специалист по енергийно лечение, вече имаме хиляди диагнози и болести. Всички те са резултат от едно и също – стрес. Всяка от тях е една лоша връзка във веригата на нашия живот. Ако пуснеш достатъчно голямо количество стрес по веригата, някоя от връзките се къса. Целият стрес започва от една негативна мисъл. Една единствена мисъл, която дори може да отмине незабелязана, но води след себе си още и още негативни мисли и чувства, докато накрая стресът ни завладее. Стресът е следствието, но причината е негативното мислене, и всичко започва с една малка негативна мисъл. Ала каквото и да се е случило, ти можеш да го промениш с една малка позитивна мисъл, а после още една и още една. Доктор Джон Де Мартини, нашата психика създава болестта като обратна връзка, с която ни предупреждава, че сме излезли от равновесие или че не сме достатъчно обичащи и благодарни. Така че знаците и симптомите на тялото не са нещо ужасяващо. Доктор Де Мартини ни казва, че любовта и благодарността ще разтопят цялата негативност в нашия живот, без значение каква форма е възприела тя. Любовта и благодарността могат да преминат морета, да преместват планини и да създават чудеса. Любовта и благодарността могат да се справят с всяка болест. Майкъл Бърнард Бекуит. Един често задаван въпрос е, когато в тялото на даден човек вече се е проявило някакво заболяване или някакъв вид дискомфорт, може ли то да се излекува чрез силата на правилното мислене? Отговорът на този въпрос е, да, абсолютно.